Представи си, че си там. Вървиш през гъстите гори на Балканите. Мъглата е толкова гъста, че едва виждаш пред себе си. Около теб са твоите хора, селяни и войници, готови на всичко, за да защитят земята си. Чуваш стъпките на врага, хиляди византийски войници, бронирани, уверени и готови да заличат всичко по пътя си. Но ти знаеш нещо, което те не знаят. Те вървят към собствената си гибел. Годината е 811, а мястото Върбишкият проход. Византийският император Никифор с армия от хиляди войници смазва всичко по пътя си. Българските села горят, хората бягат. Но хан Крум, той не се предава. Вместо това започва да планира с хладнокръвие, превръщайки слабостта на врага в оръжие, което ще промени хода на българската история. Ти си там, чуваш звука на далечни стъпки, които отекват в тишината на прохода. Мъглата се стеле тежко, криейки капаните, поставени от българските войници. Гледаш как византийската армия, самоуверена и неспираща, навлиза все по-дълбоко. Дървета и огромни камъни са подготвени да паднат. Проходите зад тях бавно се затварят. Виждаш лицата на враговете, когато осъзнават, те са затворени. И тогава всичко се разразява. Огън, стрели, викове. Земята под краката им започва да трепери. Битката не трае дълго. Върбишкият проход се превръща в тяхната гробница. Кръвта им напоява земята, а тишината се завръща нарушена само от ехото на победните викове на българите. Но тази победа не е просто военен триумф. Това е символ. Символ на това, че България е повече от земя. Тя е дух, смелост и гордост. Върбишкият проход – доказателство, че този народ, нашият народ, може да преодолее всяко предизвикателство, колкото и непреодолимо да изглежда. Но това е само началото. Историята на България е изпълнена с такива мигове. Мигове на смелост, стратегия и жертвоготовност. Знаеш ли как цар Симеон изгражда една от най-могъщите държави на Балканите? Знаеш ли как българските герои при Шипка спират цяла империя, за да защитят свободата ни? Знаеш ли как нашите предци се превръщат в пример за това, че дори най-обикновените хора могат да постигнат велики неща? Книгата «Великите български битки» е твоят прозорец към тези велики мигове. В нея ще откриеш историите на нашите най-славни битки, разказани с емоция и детайлност. Ще научиш какво е вдъхновявало нашите герои и как са успявали да надвият врагове, по-могъщи от тях. Ще се потопиш в истории, които няма да намериш никъде другаде. Сега можеш да направиш тази книга част от своята библиотека. Поръчай великите български битки днес за 24 лева и 90 стотинки вместо редовната цена от 35 лева. И това не е всичко. Вземи книгата сега и ще получиш книжка с викторина по българска история. Тествай знанията си и се забавлявай с приятели. Електронна книга «Места на славата». Пътеводител към най-великите места на нашата история. Електронна книга «Гатанки и поговорки», за да предадеш мъдростта на предците ни на бъдещите поколения. България е земя на герои, които никога не се предават. Герои, които са изковали съдбата ни с кръв, смелост и гордост. Не чакай! Тази книга е твоят шанс да се докоснеш до тези истории, да се вдъхновиш и да предадеш това знание на тези, които идват след нас. Кликни линка по-долу сега, защото историята ни заслужава да бъде помнена и гордо разказвана. Но трябва да знаеш, че ни останаха налични само няколко копия на книгата, а нов тираж не се очаква в близките месеци. Затова те съветвам да действаш сега, преди да е твърде късно.